Болката в кръста е едно от най-чести оплаквания в съвременния свят. Над 80% от хората я преживяват поне веднъж в живота си. Това състояние, известно още като дископатия, е сред водещите причини за ограничена подвижност и понижено качество за живот. Ломбалната болка е често резултат на мускулен дисбаланс, неправилна стойка, заседнал начин на живот или дегенеративни промени в гръбначния стълб. Най-честите симптоми са локализирана или разпространяваща се болка в кръста, мускулна скованост и ограничен обем на движение, болка при продължително стоене или вдигане на тежести, нарушение в походката и стойката и болка слизаща към ингивалната гънка. Кинезитерапията и рехабилитацията играят ключова роля при лечението в болките в кръста. Чрез индивидуално подбрани упражнения се постига укрепване на мускулатурата, стабилизираща гръбначния стълб, намаляване на болката и мускулното напрежение, възстановяване на нормалната подвижност, корекция на стойката и двигателните навици, редуциране на риска от рецидив. Ако и вие изпитвате болка и ограничения в кръста, запазете своя час за консултация в център Kinesio Life, град Стара Загора на посочения телефон.